Добър ден на всички. Знам, че няма да е като на училище, но поне ще ви спестя една неприятност да ми гледате физиономията. Задачите не са много трудни. Предполагам, че всеки един от вас може да си ги направи и сам, но ако някой иска да види едно решение, аз ще му дам тая възможност. Ако сте стигнали до друго, още по-хубаво. За днес ви бях приготвил 4 задачи. Ето ги тук. Има ги в Classroom, трябва да сте ги видяли. Моите решения с малко се различават от това, което представят авторите, но това е тема на друг разговор. Първата задача: равнобедрен триъгълник ABC, AC е равно на BC бедра, ортоцентъра H, пресечна точка на височините, ако някой е забравил, дели височината CP, където точка P принадлежи на AB, на части CH12 и HP 4 см. Да се намери лицето на триъгълника. И понеже знаете, че мързела ми е втора природа, аз ще си взема готовия чертеж, за да може да поне нещо прилично да има. Значи ползвам за писане един Jamboard. Всички трябва да го отваряте в Classroom, където е. Така че после може да разгледате и само решенията, без да слушате какво ви говоря аз. Малко по-бавно, като че ли се появява. Ето е и самата картинка. Ако трябва по-голям чертеж, мисля, че се вижте. Пиша се едно маркерче, на моя почерк и с мишката да пишех, ефектът ще е същия. И така. Значи първо няма нужда да разглеждаме дали триъгълника е остругален и тъпоъгълен и дали височината излиза извън триъгълника. Между другото, те са решили, че втората височина ще кръстят ако. Няма да го коментирам. По условия знаем, че CH е равно на 12, HP е равно на 4, доколкото си спомням. Оттам веднага следва, че височината на триъгълника CP е равна на 16. Търсим лицето, значи ако успеем да намерим AB, всичко ще е наред. По условия знаем, че AC е равно на BC. Оттам височината е и агополовяща и медиана. И аз ще ги означа с хикс. Мога и на чертежа да си ги мацна, за да се виждат. След това, тук са ми помогнали малко. Значи, като използваме, че ъгъл ABC е означен с, да кажем, алфа или бета, няма значение, то тогава лесно се установява, че ето тези два ъгъла тук също са равни. Като използваме 90 минус алфа или бета. Оттам по първи признак лесно се доказва, че триъгълника HP е подобен на триъгълника CBP. И миналата година много пъти си говорихме, ако свикнем да пишем отношенията по правилен начин, подобието ще ни се отплаща. Да си нанеса и другата част на даденото: 4 и 12. Тогава в първия триъгълник записвам АП. Ако някой е забравил признаците, два ъгъла са достатъчни.
триъгълниците са подобни по първи признак. Те оттам стават триъгъла. АП е големия катет на триъгълника АХП. За триъгълника БСП големия катет е ЦП, който между другото и знаем, че е 16 см. В малкия триъгълник ще използвам малкия катет HP, защото го знам колко е. В триъгълника БСП малкия катет е съответно BP. И оттам получавам АП, казахме, че е Хикс, ЦП е 16, ХП е 4, съответно БП още един Хикс. Хикс квадрат е 64 и без да коментираме плюс-минуси, Хикс е 8 см. Оттам следва, че АБ е равно на 16. И тогава за лицето на триъгълника една втора АБ ЦП една втора 16 по 16. И сега вече с калкулаторите нямаме проблеми. 128. Задачата е много добра и за тест, и за описване. Сега при нас описването ще си го говорим в четвъртък, живот и здраве, че ще е малко по-сериозна задачата, в смисъл ще има повече компоненти. Тук общо взето имахме намирането на един Хикс и оттам директно това, което се търси. И за всяко друго училище това е окей, но както сме си говорили много пъти, ние нямаме нищо общо с кое да е друго училище. Продължавам към следващата задача, тая да кажем, че беше за загрявка. Предпочитам на нови странички да си ги наглася. Да се върна към условието. Равнобедрен остроъгълен триъгълник ABC, AC равно на BC равно на 10, AB 12 см. Точките P и Q са петите на височините през върховете C и B. Да се намери лицето на триъгълника APQ. Значи, както казвам и на малките, много е важно да четете. Лицето на APQ се търси. Един чертеж, както ви казах, ще си дръпвам готови чертежи, за да може да ми е малко по-лесно. Бавничко се зареждат, но малко от малко си улеснявам живота. И така. По условие АС е равно на БС са равни на по 10 см. Сега тук чертежа просто са ползвали каквото имат хората. Цялото АБ е 12. От тук веднага може да съобразим, че АП и БП са съответно по 6. Оттам нататък ъглите алфа и алфа на равнобедрения триъгълник са окей, понеже АБК е правоъгълен и ПК е медиана към хипотенуза, любимия стар 7 клас. Оттам веднага това излиза 6 и съответно този ъгъл също е алфа. По този начин се получава нещо много интересно. Сега тия, които държат на прецизното записване, може да напишат и това. Знаете, че аз не издревнявам. За триъгълника А, Б, С и триъгълника АКП. Първо
ъгъл BAC съвпада с ъгъл QAP, известен като общ ъгъл. Второ, ъгъл ABC е равен на ъгъл AQP равен на алфа док. Сега ясно е, че това доказателство го направихме устно, но всички го видяха откъде дойде. Оттам следва, че триъгълникът ABC е подобен на триъгълника AQP, отново по първи признак за подобие. А първи признак е два ъгъла. Бонусът от тук какъв е? От тук следва, че лицето на триъгълника AQP към лицето на триъгълника ABC ще е равно на коефициента на подобие на квадрат. А коефициента на подобие може да го вземем от отношението на коя да е двойка страни. И аз избирам бедрата АП от малкия триъгълник, съответно към АЦ от големия триъгълник. И както се казва, тук съм на една ръка разстояние от решението, защото АП е равно на БП е равно, както се разбрахме, на 6. След това лицето на АБЦ е равно на 1/2 АБ под СП. 1/2 12. И сега ви ще кажете, някой да ни каже колко е ЦП. Ми използваме триъгълника БСП. Се забравям, че сме в кампания и трябва да използвам по-добре звучащи триъгълници, ама както и да е. В него ЦП квадрат е равно на 10 на квадрат минус 6 на квадрат, откъдето следва, че ЦП е 8. Връщаме се тук с осмицата. 48 квадратни сантиметра. И остава да си заместим лицето на АП към 48 ще е равно на 6 към 10 на квадрат. И сега тук вече въпросът е колко ви мързи. Значи много по-лесно е да го направим 48 по 36 върху 100. И тук дори да ва няма наблизо, чувам как ще кажете, ако не сега това ти го напишем, ще има да мрънкаш. Да, верно е, че ще стане неприятно, ако го дадете в десетична дроб, но в случая може да се направи компромис. Иначе няма проблем да съкратим, но няма да е красиво да го оставим на 25. Така че умножаваме си 48 по 36, ако съм запомнил, разбира се, и 2 нули, всичко е наред. 17,28 квадратни сантиметра. Сега, честно казано, тази задача вече за тестова, може би с този отговор не е особено добра, но могат да се пипнат числата и да даде до добър резултат.
Значи, понеже съм разтеглил много борда, за някои задачи ще скролвам надолу и нагоре да се вижда. Карам малко по-бързичко, защото и аз като вас първо нямам търпение и второ няма да мога да издържа да говоря повече от 30 на минути. Но пък сме като в училище. Преди малко се чуваше от съседното до нас училище шума на децата, така че сме почти в същата обстановка. Трета задача. Страните на триъгълник ABC, разностранен триъгълник, 12, 10, 8. Някои предполагат, че е правоъгълен, но може да си проверите, че не. В триъгълника е вписан ромб АМ, НП, така че М лежи на АБ, Н лежи на БЦ и точка П лежи на страната АЦ. Затова и ромба е А, МНП, защото върхът А съвпада. Да се намери периметъра на ромба. Отивам да си открадна чертежа. Връщам се на борда. Хубавото е, че малко са ми помогнали и с означенията. Значи първото нещо, което имам е, че PN е успоредно на AB. Оттам веднага се вижда, че ето този ъгъл, който те са отбелязали, се среща и тук. Съответно страната CP или отсечката CP се получава като от AC извадим AP или както са го означили на чертежа 8 минус хекс. Значи това е при уговорката, че AM е равно на MN е равно на NP е равно на AP и всички те с големина хикс, страната на ромба. От успоредността също така следва, че ето тези два ъгъла, те са ни тагнати, са равни. Тогава мога да кажа, че триъгълникът PNC е подобен на триъгълник ABC, пак по първи признак. И както сме си говорили миналата година, относително рядко се използва друг признак, освен първи, но не е изключен. Оттам вземам PN от малкия триъгълник върху AB от големия, съпоставяме на CP от малкия триъгълник върху AC от големия, което води до хикс върху 12 е равно на, само да видя CP къде е, 8 минус хикс върху 8 ли се падаше AC? Мисля, че се пада 8. 8 хикс е равно на 12 по 8. Преди малко го смятахме, но това не пречи пак да го сметнем. 96 като че ли е. Минус 12 хикс. 20 хикс е 96. Хикс е равно на 4,8. Страната на ромба и оттам обиколката на ромба
19,2 см. И както миналата година сте свикнали, има тестове, в които отговорите са дробни числа. Не е прецедент. Тая задача се падала и на контролни, и на писмени изпитвания, и по тестове е имало, така че не е нещо, кой знае колко интересно. И остана последната задачка, която вече е малко по-тегава, заради факта, че са използвани параметри. Това пък автоматично я прави много удобна, защото може да се направят 10 тестови задачи от нея, като се дадат стойности на А, Б и С. Страните на триъгълника ABC са при стандартни означения дадени. Допирателната към вписаната в триъгълника окръжност, успоредна на страната АБ, пресича страните АС и БС, съответно в точки М и Н. Да се намери дължината на отсечката МН. Позната ви е вече историята. Малко търпение да си открадна чертежа. Съжалявам, не се усещам да спирам микрофона на време. Този чертеж не е много по-хубав от това, което се прави на ръка, ама все пак. Така. Казахме, че са стандартни означения. Това означава малкото С, малкото А, съответно малко Б. Ако речем, че обиколката на АБЦ е равна на А плюс Б плюс С, то другото стандартно значение е полупериметъра А плюс Б плюс С върху 2 доста често участва в различни формули. И нашия отговор наистина е даден през полупериметъра. Авторското решение на тази задача използва свойство на допирателна от външна точка, а именно, че ЦК и ЦЛ са равни. И после се използват и равенството на МК и МТ и съответно НТ и ЛН. Аз обаче реших да използвам една друга лиготия и направих следното нещо. Значи казвам така, нека CH е перпендикулярно на АБ. Това е височината на триъгълника. Ако CH пресича MN в точка F, малко ще намажа чертежа, но ще го преживеете, то тогава веднага може да кажем следното. HF е равно на 2 пъти радиуса на вписаната окръжност. Откъде идва това нещо? Ясно е, че щом двете прави са успоредни, окръжността се допира и до двете, разстоянието между правите е диаметъра на тая окръжност или 2 пъти радиуса на окръжността. След което ще използвам небезизвестната формула, че лицето на триъгълника А, Б, С е равно на полупериметъра по радиуса на вписаната окръжност. И между другото, както много пъти съм ви казвал, не правете като мен, а търсим MN. Колко е дълго? Добре. Все забравям какво се търси в разни задачи. Тогава ето от тук ще следва, че CF, което се явява височина в малкия триъгълник MNC, е равно на CH минус 2 пъти R.
За какво ще ми помогне това нещо? Първо, триъгълника ABC се забравям как трябва да държа тази писалка, е подобен на триъгълника MNP. Двата триъгълника са подобни, защото имаме права успоредна на една от страните на триъгълника. Подобието пак е по първи признак. От това подобие следва, че MN, която търся, върху AB, която знам, че е C, ще бъде равно на, както се отнасят помежду си страните на подобните триъгълници, по същия начин се отнасят помежду си и техните височини. Височината на единия триъгълник е CF, а на другия съответно CH. Откъдето получавам следната връзка. Търсеното MN върху C ще ми е равно на CF, което доказах, че е H минус 2 пъти R върху H. И сега проблема е какво да правя с този H. Идва ми в повечко. Вземам си само връзката H минус 2 пъти R върху H. От нея получавам H върху H минус 2 пъти R върху H, което е 1 минус 2 пъти R върху H. Сега виж, кажете, е супер, ама от тук какво ще използваш пък нататък? И от тук нататък ще използвам следното. Лицето на триъгълника ABC от друга страна ми е равно на 1/2 AB по CH. Иначе казано ми е равно на 1/2 C по H. От двете изразявания на лицето получавам връзката P по R, че ми е равно на 1/2 C по H. Забелязвам, че ми трябва 2 пъти R върху H. И тук даже се получи супер бонус, защото тая двойка я пращам и става 2 пъти R. H го свалям в знаменател. C върху полупериметър. Откъдето и последния извод. MN върху C ще ми бъде равно на 1 минус, вместо 2 пъти R върху H, замествам с C върху P. Привеждам под общ знаменател. P минус C върху P. И последната стъпка MN е равно на C по P минус C върху P. Тук ефекта на дефекта, да. Едва ли тая формула някой може да я запомни. Значи виждал съм на няколко места това да е представено като тестова задача, но става въпрос вече за различно от матура място. Нали, задачата си е тежка. Като се готвим за матурите, ще говорим и за тия сборници, в които прекаляват със сложността на задачите. Така, смятам, че това ви е достатъчно за днес. 4 задачи, в час щяхме да работим горе-долу в същото темпо.
До утре ще съм свикнал с идеята да пиша. Аз сега проблема ми е, че гледам как се изписват нещата на екрана. Ако спра да го гледам, няма толкова бавно да пиша. Така, за утре очаквайте подобно нещо. Довиждане от мен за сега.